Атиканте Естейтс представя голям двустаен апартамент в нова сграда в квартал Бели Брези. Апартаментът се намира на 5 от 7 етажа. Отоплението е посредством климатик и конвекторни печки. Топлата вода е от бойлер, изнесен в отделно мокро помещение. Баня с тоалетна в едно. Спалнята е с западно разположение и има 2 големи гардероба. Стаята има работна част с бюро и стол. Изход към балкон с врата с комарник. Апартаментът има изцяло южен хол с трапезария и отделно обособена кухненска част с електроуреди. Стаята има 2 разтегателни дивана, които при нужда могат да приютят гостите ви. В апартамента се приемат наематели с домашни любимци, както и чужденци. Тук има изход към голям южен балкон с панорамна гледка към Витоша. Районът е със свободно паркиране, но предлагаме и опция за наемане на паркомясто в двора на кооперацията. При нужда от допълнителна информация или желание за оглед, моля не се колебайте да се свържете с нас.